стигна и бокса. Всички събития се спираха, нашето оставаше. Мачове не се играят, затварят се граници, хората са затворени вкъщи, но нашата квалификация остана. Чудихме се защо, но ето че вече е спряна. Започна състезанието, трябваше да от 14 до 24 март, тук в Лондон. В момента се намирам тук. Излезна жребия, първа среща аз лично почивах, защото бях поставена под номер 3 в европейската ранглиста. И утре ми предстоеше осмина финална среща срещу Полша, но за съжаление тя няма да се състои. Срещи, които се играят днес, играят се и от утре състезанието приключва и просто седиме и чакаме кога и къде ще се проведе състезанието. Стойка Петрова днес завоюва и втората си победа и е на една крачка от квотата, но за съжаление този път няма да се проведе тук срещата. До вечера Даниела Сенов ще играе своята среща срещу представителя на Турция, където той може да спечели квота, защото там са 8 квоти и няма да има разпределяне след това. Така че му пожелаваме успех. Той е единственият български състезател, който има шанса да спечели квота тук, защото аз дори няма да започна. Стискаме му палци, надяваме се да има квота и да има включване от него. Благодаря! Чао!